След всичките тези матчове и дори без гол, вярвате ли се вие самите, че може да измъкнете нещо наистина срещу Лацио и въобще как е обстановката в отбора след този лош сезон? Еми, хубаво е, че свърши, но като съм го казал сега, трябва да се покажем, че сме отбора, който може да изненада някакви хора. И така, трябва да играем и да имаме самочувствие, желание. Този е последен мач на тази година и да си даваме всичко от себе си и това. Върна ли се самочувствието след двете поредни загуби, които Лески записа последните мачи? Сега не може да се говори, не самочувствие имаме. Със сигурност, когато падаш, не е така. Но те европейските турнири са съвсем различно от първенството или тази смешна българска купа. С тези неща, които са ни направи на последното, това, че там няма да е така, ще се играе хубав футбол, поне чисто и надявам се да правим нещо. Когато има доста сътресения, включително от този матч може да зависи смяната на треньора, това може ли да ви помогне? Това не искам да коментира, това има други хора, които да се занимават с това. Ние играем там да се за удоволствие, да играем хубав матч и другите неща като треньорски въпроси не ме интересуват. Но Левски записа тежка загуба от Лацио и то дома. Какво може да се промени утре? Ами, тежка загуба, но не беше толкова заслужена. Те не са ни надиграят по никакъв начин. Ни сме направили 4 грешки. Но надявам се там да ги изненадаме. Това е. Мерси.